Няма нищо. Риба! Къде? Къде риба? Къде риба? Къде? Дребна, ситна, като маниста, но все пак риба. Една? Една, ама риба. Риба, ама цаца. Цаца, ама риба. Риба, ама цаца. Цаца, ама риба. Риба, ама цаца. Все пак това е победа над морето, другари. Риба! Да! Оля, ще му закъдиш. Извинявайте, другари начало. И тогава да имеем за 3 тона. Може? Ами те момчетата от Одисей са много ербаб момчета. Те сигурно вече се е наловили. Може. Ще дам аз на тебе едно може. Другари Петро. И ти колко нещо тук, бе? Ами аз искам да... Я, кажи на някой да приготви лимузината. Слушам. Скумрия. 30 тона. 300 килограма. Великолепна черноморска скумрия. Не изпълняваме плана. Изведнъж... Какво правиш, ма? Скочи от колата, ще ви натикам в морето с манивелата! Простаци! Прегануска работа! Разровили шосетата, когато чуженците вече нахалтаха. Море, що не ми дадат на мене власт? Победа! Победа над морето, друга директор! Паламут! Прекрасен черноморски паламут. Ей такъв. На. Просто да ти е драго да го гледаш. Паламут и... Професор Бостанджийски, имам голяма молба към вас. С ходатайства не се занимавам, извън служебно време. Аз не съм студент, другаре професор. Аз съм от редакцията на Рибен Зов. Идвам във връзка с кита. Вие какво ще кажете по този въпрос? Какъв кит? Кит в Черно море, другаре професор. Голямата победа. В Черно море кит? Да. Това е мит. Това е мит. Я седнете на опашката. Да. А вие какво ще кажете? Ами аз го видях, с очите си Видяхте го видях. го, браво, да, по това се телевизията. иска. Ето очевидец, другаре Видяла професор. го е на бабин дял. Той е изкукуригал старец професор Бостанджийски. Категорично отхвърля кита. А ти що си се хванал с изкукуригали старци, шаран такъв? Я вземи някой млад човек, който в името на науката е готов на всичко. Защото в противен случай ще те пратя в Добруджа, да си гледаш поливното земеделие. Ясно ли е? Ясно. Ясно, другаре началник. Да. Не искам да те тревожа, но ако се стигне до там, твоя подпис е по телеграмата. Другари, това не са голословни приказки, другари, защото аз съм сигурен, че ще може в най-близко време ние да дадем обещание. Гледай. Началник! Отлично! Молодци! Другаре началник, директорът свърши. Кой му разреши? Стой! Войчо, какво ти стана? Портрета ми хареса, добре. Тук да се закрепи зал, защото веднъж както си говорих и припаднах. Бъдете спокойни, другаре началник. Взети са специални мерки. Това е добре. Извинявам се. Абе, вие майтапли ще ги накажа. Ще ги накажа, другаре. Извинявам се.